темата за днешната среща дискусия, а именно това е 30 години Натура 2000 в Европа. В Европа на Натура 2000 се гледа като на една безкрайна възможност, освен за опазване на природата, за развитие на бизнес, за устойчиво управление, цялото за спиране на климатични промени, за спиране на загуба на биоразнообразие. И така 30 години едни устойчиви политики водат към успешно прилагане на методи. България Натура 2000 имаме от както сме членка от 2007 година. И през 2006 година тук в тази зала, но в много по-пълен формат, се водеха ожесточени спорове, какво е това Натура, има ли почва у нас. Разбира се, като страна членка се оказа, въпреки желание или нежелание на заинтересовани общности, че Натура 2000 има. И година с година, смея да кажа, че мрежата постига своите цели. Процесът по създаване на екологичната мрежа Натура 2000 в България започва през 2002 година с приемането на този закон за биологично разнообразие, който въвежда нормите на двете европейски директиви. Съгласно този закон, страната се обявява защитени зони като част от националната екологична мрежа. Това са места от територията и акваторията, които отговарят на изискванията за наличие на важни за биологичното разнообразие растителни и животински видове и типове природни местообитания, включени в приложенията на директивите. Ключовото тук е, че според флористичното райониране на България, община Смолян се намира в централния Родопи, под район на флористичния район Родопи. Самия район Родопи флористично е най-богатия на видове висши растения в страната. Докато България е най-богата като флористично разнообразие на висши растения, втората по богатство в Европа. Така че като акцент ботаническото разнообразие на страната би трябвало да е приоритет, свързан с опазването на природната среда. Накратко мога да обобщя, че потенциалите на община Смолян, свързани с природния ресурс най-общо и с употребата на Натура зоните е голям, но ни липсва опит всякакъв. Тоест имаме какво много още да научим.